Господин Кабаеванов, предстои отбелязването на 143 години от обесването на Васил Левски. Какво предвижда тази година програмата за възпоменателните чествания и кои официални лица са поканени да присъстват? Знаете добре, че възпоменателните тържества всяка година протичат по един строг протокол и така трябва да бъде, да отдадем почет на делото и на саможертвата на апостола. Както и други години, на 18-та вечерта ще има възпоменателен митинг пред паметника на Левски. Гости ще бъдат от страна на Народното събрание заместник-председателя господин Димитър Главчев, министър на отбраната. Поканил съм и още членове на кабинета. За съжаление, министър-председателя ще бъде извън България, както и председателя на Народното събрание госпожа Цачева. Така че те няма да могат лично да присъстват. Ще дойдат народни представители, кметове, много граждани, както всяка година, защото Карлово, знаете, че всички карловци са хора, които особено ревниво почитат паметта на Левски. Така ще бъде тази година. На 19-ти след, като приключат тържествата, ще присъстваме на официалната церемония в град София, която е на 19-ти. Само да добавя, че за поредна година на 19-ти пред паметника на Левски ще има възможност автора на най-доброто есе, което е класирано за Левски, да го прочете пред всички. Което мисля, че е една добра инициатива да чуем младите. Иначе политиците ясно какво говорят за Левски. Да чуем обаче младите, тези от които ще зависи развитието на България в годините напред.